Бръм, по-добре нищо, отколкото нещо, което е нищо. Бръм, бръм, след като имам нещо, което от нищо е станало нещо. Бръм, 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 бръм. Едно, но в ума ти да се отпечати. Бръм, бръм, а не над 100 да броиш и пак над 0 да кръжиш. Бръм, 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 по-черна от бялата смърт няма да бъда. Бръм, бръм, а и зная съдбата си, но този път някой от вас ще осъдя. Бръм, бръм, пляс. Бръм, от удара свестих се и сега от ъгъла ви гледам. Бръм, бръм, далече паека и този път съм му приготвила един коварен, не грубо е, по-меко казвам, женски номер. Бръм,